Айде. Добро утро, машинки! Отново сме заедно и отново ще се поизпотим. Ще направя няколко базови упражнения по 10 повторения, колкото да дигнем градуса и да се разсъдим. Първото упражнение, с което ще започна, е следното. 10 ножички. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 колена. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Пак 10 ножички. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Другото коляно. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Другия крак спъна. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Десния. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10. Левия коляно и крак. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Другия крак. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Левия отново. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Десния. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Това е базови упражнения по 10 повторения. Чудесно просто за тонус. Това е, машинки. Живи и здрави. Ще се видим утре сутрин. Чао!